Пуски маневри прави, ама не знам. Како гаснал от сила, човек? Да, опнал до кафе. Слушай, фотограф. Ти с телефона и с камерата бяга, човек. С камерата и с телефона бяга по дискусите. Обаче той се научи сега. Който и вътре в кадъра, праща му клипчетата, той да си качва. Ще ли? Няма помниш. Ще ли? Дай сега да спокоен, човек. Погасни, живе, алфа ли караш?